be real. Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. И какво става, хора? И днес продължаваме с някой си първи епизод на Егланс. И при мен са Бобсън и Вилим Хука. Здравейте! Здравейте! И честита нова година на всички. О, мале. Викам къде ще паднем сега. Най-яко играем на корабите, човек. Ти си на голда. Къде има Айран? Горе се качваш, ела. Аз ще покажа, ела. Тая вода. Хора, нямаше толкова време епизод, защото не бях в Ловеч. В града си там, да. Ловече е града. Тук ли? Да. Що ми го вземе? Защото съм лош. Глеба, гадният ти. Я дай Бог, че тази ще ти оставя за върда от града, ето смисъл само тъй. Ти ако се фалиш, получаваш още бокчета. Има такова и земи... Като умра ли? Остави на Иво да вземе обсидиан. Ма дай първо да го обградим така, па после... Той Иво събира за обсидиан сега. Да, само ще чакам Къде е вилиджера? Горе при тебе. В смисъл... Да. Ага, мага индианец. Какво си се обградил там, Боби? Аз си правя барака, бе. Да, бе, никой да не бара това Айран. Аз взех малко храна. Абе, Айрана е там отгоре, бе, човек. Там приклика. Аз го обирам тук. Тук има някакъв чест, който е празен. Но я. Може да решим нещо в него, когато умрем и... Колко са бара? Индианец? 13, индианец. Още си мисля, че вилиджера е долу и скачам долу. Я ми дам една пържола. Чай, за мен нямам ти дам пържоли сега. Чай, сега ще направя. Ела. Някой да вземе кирка. Ох, стъкнах се. Една пържола ми трябва. Где е? Ти две ще ми дадеш. 4. Боби, я вземи кирка, или крик, да я знам. Нямам достатъчно. Коминочистач. Аз ще взема, чакай. Коминочистач. Аз ще си... Иво? Кажи къде си взел, да. Имаш ли 6 голд? Аз вече взех 5 обсидиан. Окей. Боби, дай ми такова, дай Боби, ми. ще ходиш ли към средата за диаманти? Може, ама чакай, Иво, айде да обградим яйцето. Говорите го. Иво, ари! Чакай, взимам още за втори слой. Ари, бе! Трябва. Добре, бе, човек. Давам ти зорска, колкото мога. Що се робеква, бе? Ти даже не си го дощупил. Как чупа го, нас си го троши Ти го чупиш с пържолите тук. То при мен се робеква, в смисъл, ти му Се изглежда. робеква пържолата. Трябва ми малко год за айран кирка. Аз пък ще чупа с дървена кирка. Сега тук. Ирония кирка. То колко иска за... крик, дай, чупим. Аз го начупих. Аре, аз отивам към средата. Сега, тук слагам. Обаче не знам на къде е средата, няколко много пъти. Бе, аз му го знам. Той е тук. Така. Интересно. Тук. И това ли? Не, има от другата страна. Добре, остави още повече да... Така. Имаме за още един слой. Да ти се пофаля. Ма трябва да ми щупиш още. Или аз си взема кирка. Чакай, ще чупа и без това. Щупи всичкото там. Ние ще се оправим. Имам още 3 тъй, че... От тука... Може би... Тука... Какво, не мога да троша стъклата ли, бе? Тука... Нямам повече крик. Тук. Или след малко ще взема още. Някакъв строи към средата. Събрали някакви диамонди. Аз все още не съм стигнал, но аз не поставя на баси като място. Още 8 имам. Сега гледай, ти кажеш го бутна. Аз събирам пак голд. Ще успея ли да го бутна то? Не, той ме видя. Не! Даш ли си кирката? Но. Някой да дойде с мене, ако има брони, че то се ме гледат с меч. Аз съм гол по пишка. Аз съм те. И аз. Аз едва си намерих пържола по улиците. Ако това са улици.
от 45. За сега почвам да си правя, да си туря... Биснах са майка ти! Някакъв сет. Опа, не храна, сет. Това. Това. О! И това. О! Бутах го! О, yeah! О. Yeah. Ти на къде си строил пътя? Ами, уж трябваше да е в средата. Тръгнах към някакъв друг чака. То хубаво, аз не виждам къде си почна от базата. Ами, там се качих. Анималс! Ми. 11 диаманта, прибираме се! Аз се прибирам сега. Сега ще му виж ка... Малецко ще си взема димич. Опа. Така и така не видях пътя. Тук, качи се отгоре на нашата база, ще видиш. Къде? Тук, дето е Айрана, дето е Ирона. Там съм. Тук вижте, катерите са тук, паркуристи, тук. Тук правите стъпоца и се качвате там. Къде е даймонд генератора? И там забутам на... На майната си. Той добре ли е цел? Сякаш, че да. Да. Катицата. Ма ще направя още, ако искаш. Да те... Какво Аз сложи ли? аз Добре. имам и 23 в мене още. На мен ми трябват с малко голд с ябълки, тъй че си взема. Опа. Аз ще... Някой ще ме опъти ли на къде е средата? Ами... Кача се нагоре и ще видиш пътя. Ще видиш пътя, то там... Внимавай, че между другото там съм тръгнал по пътя на някакъв друг пичага и... Моята бутя, аз го бутнах. Свърши. Видях го. Ма къвто срам път, бе, човек. Това са магистралите на... Това е... На Да, база. България. Да. Бате Бойко Борисов. И тук ще чупа едно. Направих стълби. Браво. Вие всички сте се облякли с год, дайте и аз малко е. С голд смисъл. Ние с год ми с чейн брони. Какво си направил тук, бе, човек? Магистралите на Бойко е човек. Бате Бойко, Сиера. Тъй. Я сяко. Той има двама. Не обирайте Diamond генератора да го апдейтна. Апдейтна. Той апдейт става. Крики, кажи дали съм се облякал. Защото при мен Да. малко лагва и... Имам 3 даймонда. Аз имам 2. И то ма бил далеч, бе, човек. Горе. Горе, чакай. И го убилите. Да, бе, човек, той то. Отдолу какво ще му обгре... Да. Никой да не стига до него. Те колко са най-силните бойни едната? 24. Аха. Я ще викам, ако някой на би. О. Jump.
От е верно, че ми стигнато. Ами, аз съм точен, брат, знам. След той съм аз. Но ясно. Ще изчакаш 2 стака и си ти. Го апгрейднете го на макс. Той е Той на е маса. Някакъв чест си има. Ще ги чакам се съберат. Бъбила. Аз пак отивам средата да пробвам нещо. Ай, крикам, дай чейн броните си. Тъмън това ще правя. Ама, къде си? Но стиги в често, такова. Не, аз ще ги нафърлям ето. Къде ги нафърлява? Не съм ги нафърлям. Ето, в чай ще ги оставя в чест. Вземи още. Ябълки си ми оставя. Я вижда ли се облякох? Да, Крик ще ма пази. Сега, крик, я кажи сега дали държа меча. да. Добре. Тук е ябълки, нали? Ябълки. Аз сега ще направя още ябълки. Прибих се. Спънах се. Сега си. Ти на макс ли си, бе? Къде? Да. Колко събра, бе? А? Колко събра? 64,6. Като, Пази ма. като събереш, ще си направя лук. Това е добра идея. Първо съм аз. А. Аз ще направя само лук. Изстрели так му фарми голд. Сега ще фарме голд за стрелички. Аз съм на средата да си фарма Ирон. Даймонд. Диамонт. То значи няма ти трябва даймонд генератор. Той е на първи лед, откато трябва да чакам по 10 минути за такова. За едно. 8 секунди е за едно. Бих. То не е малко пак. Мога са. Сега, Не ми фалете диамантите. сега се взимам 25 стрели. Аз джъмпи отгоре. Чай си направи една снимка. Елате си направи една снимка за тъмнейла. Бай, сега ще долу там да ме убият. Я моля ти се. Няма никой да те уби спокойно, бе. Кой фарми такова? Ако мой да гътнеш това, ако мой да гътнеш бу, то е само един. Да. Как разбра? При мен изписва, че няма никой на таба. Но ми впише, че има един и еме живо яйцето. Да. Аз отивам да ръшкам. Някой с мен? Бе, аз си фармя за сега. Никой, ай. Не ми се рискува, защото съм готов напълно. Пак се прибих. Не съм опитен. За работи. Аре, крик, ела. Чему? Ако можеш събери на мене А така. сините как да разбера къде са, бе? Ми гледаш нещо да е силно То там. навсякъде има синьо. Шанс. Има някакъв зелен. Да, идвам. Епни. Оле, то колко диаманти има. Ако можеш събери на мене, аз имам 10. Нали, допълнително. Аз ще взема най-силния лък. Той колко е? Я го виж колко е. Не знам, чак сега. Тъй, най-силният лък Ага. Най-силният лък е 40 диаманта. И не е най-якия. Power 3 пънч 1. В смисъл, като виж, че някой ходи по това, като го удариш с пънчи, той Да, и затова ти из небесата. Аз съм готов. Вече съм необлечен. Аз стигам Сега да си вече взема съм. лъка, оставям да се нафарим малко, ти ни го баря, ще нафармим за тебе. Искаш за и мен 10 това е диаманта. Не ми трябват. Аз искам брони, момчета. Те ще се фармат и докато се върнеш. Споко, мам. Аз ли? Да. И за мен събираш, викаш. Мгм. Чак сега, само ще фърля там 10 диаманта да има. Така. Като за Бог да прости. Всъщност това ще го заеба тук. Добре ми, че е там. Тук го имам. Той ще е така. Всъщност това така.
Мога то, няма никой. Най-силната кирка е 25. Аз отивам да ги ръшкам. Ръша. Не, аз имам 51 стрели. Окей, аз сега ще такова стигне. С какво? Ще го щупа с меча. Добре, поне му щупих яйцето, той ме уби другия. Не, то някакъв зелен ме убил, бе. Да, някакъв зелен те е убил. Да. Няма нищо. Поне щупих яйцето. Така, сега отивам да взема най-силната кирка. И съм фуил. Какво е тук? Какво стана? И за двата ли лъка ще имаш? Ще има... За 3 ще имаш ли? Не, чакай, че е малко. Боби, сега още 2 диаманта ми трябват и мога да се фармиш вече. На воля. Аре, вари се си фарми. Иво, ти малко, че се направиха в множество, много. Бобе. Аз имам златния лък, бе. Моля ти се. И за мен ли ще има лък? И за мен ли? Да. За мен ли? Ехи, колко са се нафармили тук? 32. Те много бързо. Ево, вземи си лъка. Аз го взех. Сега ще нафарма стрели. Уф. Сега се оглеждам някой да удара крик. 29. Не по мен, моля. Ти па си едно чу. Колко викате, че ми трябва за броните там? 2 стака. 2 стака точно. С меча. С меча, да. Ехе. И какво те бързо се събират? Ево, ние вече мога ходим да ги ръшкаме. Лап, къде ми са блок на стрелата, бе? Ти къде си? На рампата. И някакъв ще се пробва гътни. Ето тук. Ехе, то Шелтън му го ги бие, виж ключата. Къде ще те гътни това? Добре, че тук не мога да се бутаме. Видях курвата. Курвата на квартала, О, Тя ма е черна, но или бяла. Не съм много сигурен. Какво виждаш крик? Чисто ли е? не, малко ми остана да го цел. Ако това е човек. Аз знаеш как се кача. Ох, това е много рисково, ма. Качих се. Стрелата да се връща, бе. Бай стъпото, гледай, тя не може да отиде до там. Гледай, какво сте едно блоки. Тя се блоква в стъклото. Това? То жив ли е или това е глава? Там някаква костенурка. Аз стоям към Не, средата. това е глава просто. Оле, ние сме ретарди. Що, какво? Защото това го мислях за човек. И аз тъй. Но то сякаш имаше име на него. Аз стоям към средата. И аз съм си тези споко. Нали, ако Това ли знам е ли. средата? би трябвало. Гледай тази тъпа глава, човек, аз ще осъда. И тук как мина? Трябва да заобиколите, в смисъл няма да минете там за даймондите. Да. Добре, колко е за един лък, бе? 40. Олеле! Караш без него, викаш, Абе, те, знам, чуда се. Даже карай ми без него. Сега тук ли идваме, защото май тук няма жива душа. Жива душа. Аз не знам пътя тук. Добре, я ми дома генератора пуснат ли? Ете от любопитство. Техния не е пуснат, му ха-ха-ха-ха. Аре, го пуснем. Не. Ай, пуснем като вика. Вече имаме даймонд генератор. Само с зелените какво ще правим, не знам. Що те колко са? 3 на 3. 3 на 3. Значи аз не съм добре в PvP, тогава загубите от мене, обвиняйте мене. Аз ще се направя легендарки. Иво, къде съм? Не, изгубих се! Качвам се гори, бе! Ко става тука, бах ти завоите чалга, мадафака. Някакъв има... Зеления! Нашата база е. На къде ни е пътя? Аре, че зеления тук в нашата база. Аз не знам пътя на къде ни. Боби, ти с фул бронички ли си? Да, обаче не мога го видя, някъде се заклещи. Бързо връщайте се, нямам и
такова. Ауе! Чакай, че и мен ма блядь. Някой ма цели с лък. Къде е пътя, бе? Не знам пътя, бе! Он я троши, бе. Въй го би, защото не знам на къде е пътя ни. Това ще е най-ретардското губене на игра. Как се качи падна? Другия Аз се... съм... От тук тъй, от тук от фенсовете. Айде, аз съм рип. Бутай го, разсейвай го там да ни чупи, аз идвам. Ма те са двама зелени, един го пази. Не, по-добре да се запазим живи, не дей се прибира. Дай. Айде. Деба, Катрина Ставичка е виновна. Аз съм... Тя ми кажи, че нямам блокчета, се кача. Няма ли един за тяхното яйце? Вие къде сте? Его Ивчо, чакай, ма Ивчо. Къде е тяхното яйце? Къде е тяхното? Някой може да ми даде златни ябълки, поне да си имам, че аз нямам. Мика, аз стигна до тебе. Това крика ли е така? Не. Добре. Ела тук, че... Нати диаманти. Да, бе, много съм ти ги. Много съм ми петряли. Айде, готово. Целете ги! Моите са блокове. По-добър съм с лъка от тебе, бе, нещастник! О, падна. И от тебе съм Айде, по-добър, стига. бе. То са мисли, че са крили, бе. О. Аре, не тръгвам към това, че са голи. Аре, те май са там. Може. Къде? Аре, давай. Виждат мене ли сте? Да. Да, ето виждам ник. Да, ето ги. Къде Аре, Рашамбо. Ей, кой има кирка, бе? Аз? Крика. Супер. Аз изнесох един. Шума! Този зеления отви с ръчичка, другия е при даймонд генератор. Аз имам за кирка. Иво, за тебе крик. Там Иво ли кой е? И така ги смазахме. Крик, ако искаш да се обгради с купче да не идват при тебе, да те притесняват. Почти. Ние с Иво си ги мелим тука. Аре, биго. Що е шапалки, бе? Те останаха двама. Я ще пробвам ги нокаутвам с лъка. О, само ние или остан? О, ще ги бим. Още двама са. Щупихме ли? Да. Да, Крика го щупи, обаче трябва да ги намерим сега да ги избим. Те са избягали някъде към средата, къде се отише. Не мога да... Значи ще в нашата база или в Дезон. Някой ма затвали яко. Аз си правя блокчета. Крик, ние не бяхме ли на този остров, бе? Не. Опа. Ние тук ги щупихме, човек, само трябва да ги намерим. Да. Как ще са тримове ми? Третия къде е? Двама са. Дама са третия е умрял, в смисъл с петте. Това сме ние, да. Може и да не е умрял. Не е умрял, в смисъл името му. Може и да не спектейтва, обърках се. Името на таба е такова по-тъмно, по-светло. Ей, тъпи купчета! Знам, я троши тук, моля се троши тук, бе. Не. Ами аре се разделим, те без това са голи. Аз ще слея насам, че къде гледам. Те са българи, бе. Ето ги. Къде? На моя остров, там. Тук. Виж, Крик, следвай. Той Иво ще ги убие вече. Не, той е Даймонд. Идваме. Безпоко, той не би. Само елате го напулим по-яко. Браво. Останах Добре. още. Още един. Още един търсим, още един. Чак ще... Крик, тук е запушено, Крик. Къде? Тук. Ама има ли нейм так? Ами, той може да е шифър. Его! Его! Айде! Добре, Като за клипчето win. така, че е запушен. Аре, аз се фолям. Крик, ела за снимка. Аз още падам. Къде се телепортира, Крик? Ами, изкараме. И да, хора, Не. това беше за клипа. Мисля, че стана доста дълъг. И аз бях Крик, аз мен беше Боб, сам БГ и Иво. И Чао! чао. Чао.